Петко Клещов да си пожелаем да наблюдаваме един хубав и атрактивен матч. Днешния домакин Слишков центрира. Там Купов се размия с топката, получи се карамбол и като по чудо тази топка не попада в мрежата. След удар от много близко разстояние, който уцели Богомил Цинцерски. Отново Тютюков, който много добре намира Ценов. Той пропуска към Мартин Петков, но и този удар на Миньор е блокиран. Удар на Мартин Петков във вратарския ъгъл, който също вече наблюдавахме през първото полувреме. Опасността обаче е преминала. Сега Слишков отдясно. Топката стига до Методи Костов, който от отлична ситуация стреля в Богомил Цинцерски. И Струмска слава, от когото се присъедини в началото на този сезон. Индивидуални действия на Виктор Иванов. Последва удар на Клаубер Сантана. Някъде от около 11 метра. И отново той дълга топка към Методи Костов. Тези пасове в никакъв случай не са лишени от логика. Сега Тютюков излиза на чиста позиция и пропуска с десния крак да открие резултата в тази 79-та минута. Като от нищото... Двойно подаване на Спартак. Шопов с топката. Божинов ще центрира най-вероятно. Точно така. Там футболист засича топката. Това е състезателят с номер 18, Юси Чернаков. Картон. Божинов. Един на един срещу Стеля. И сега пълно много добра възможност. Прекрасен рефлекс на Леонтиев в тази...